Георги! Къде отиваш с моя кашон, бе? Оф, мамо, какво ще го правиш този големия кашон? Не, давай го този кашон тук. Трябва ми. Стига де, има достатъчно боклуци в тая къща. Как ще изхвърлям кашона? Аз ти да не ти луд? А? Те с кашони пари струват. Оф. Ще му намеря място аз тук, да? Давай го. Добре, ето дръж. Ще изхвърля кашони той. Същият като баща си, само хвърлят и аз купувам. Не. Има място тук. Мамо! Ти не ли си луда, бе? Какво бе, Георги? Оле! Легло ми трябваше за хола. Нямах легло. Я виж, перфектно е. В какво семейство съм попаднал, бе? Бе, Георги, бе!